I wish you didn't have that ridiculous haircut. I wish I hadn't said that. Hang on, the fun continues with the amazing world of Gumball on Cartoon Network. Here comes the ad break. Цикатридина мас е до мен всеки ден. Тя подхранва загрубелите зони. Успокоява обривите. Умекотява сухите и напукани участъци. Цикатридина мас облегчава възпаленията и зачервяванията. Бързо попиващата й формула с хиалуронова киселина прави кожата ми да изглежда здрава и красива. Любов и грижа за моята кожа. Цикатридина мас от Натур Фарма. В Нотино имаме бюти продукти за всички. Можете да избирате от много предложения за грижа за косата, страхотни аромати и козметика за лице от много любими марки. Нотино. The day is yours. Feel good. Възползвайте се от 15% отстъпка в приложението на Нотино при покупка на 10 евро или 19 лева и 56 стотинки. Хем боли, хем пари, хем кърви. Хемороиди? Помощ? Ще ви помогнат цикатридина супозитори. Продукт номер 1 при хемороиди. Само по веднъж на ден. Вие отново? Супозиторите цикатридина наистина помогнах. Просто исках да ви видя отново. Има стотици поводи да отидеш до аптеката. Нека хемороидите не са един от тях. Цикатридина супозитори от Натур Фарма. А когато ползвате мазила, изборът е ясен. Цикатридина плюс ректална мас от Натур Фарма. Ехо, нали знаеш, че не съществува нито магия, нито технология, чрез която можеш да контролираш времето или смяната на сезоните? Но още този сезон можеш да започнеш да контролираш нивото на холестерола с Nataspin Control Pro. Nataspin Control Pro. Контролирай нивото на холестерола. Открий продуктите на Valentis и на zdravbuddy.com. Здравбъди с Valentis. Новите финни кори София Мел са винаги свежи и копринено меки. Достатъчно здрави за всяка плънка. Лесно е. Завърти се и вкусната баница е готова. София Мел финни кори. Сподели с тези, които обичаш. Хей, деца, чухте ли за вълшебните обувки Skechers Slip-ins? Те се обуват без ръце. Просто стъпваш и са на краката ти. И не връзваш обувките си. Покажи на всички вълшебния трик. Стъпвай смело с Skechers Slip-ins. Всяка форма, всеки детайл, всеки избор има значение. Новият Toyota CHR. Сега от 173 евро на месец с подарък цвят и комплект зимни гуми с джанти. Вече хибрид и плъг-ин хибрид. А сега очаквайте новият изцяло електрически Toyota CHR+. Изживейте електрическата емоция с Toyota. Не завиждайте на тези, които успяват да заспят. Отривин Ментол ви спасява като отпушва носа след 2 минути. Отривин. И дишайте. Отривин Ментол е лекарствен продукт без рецепта за възрастни и юноши над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Мрежата на Йетъл е най-добрата в България за 9-ти пореден път и с нея можеш да споделиш и изживееш всеки момент. Какво изобщо значи да живееш за момент? Означава да покажеш на татко му колко е добър, за да може таткото да се похвали на всички. Много е добър, нали? Нали? Истински шампион. В Йетъл също сме номер 1. Мрежата ни отново е най-добрата в България според 9-ти пореден сертификат от Umlaut. Електроуикенд представя оферти точно като за теб. Заслужаваш нещо по-добро. Виж офертите този уикенд. Влез в приложението на EMAG и гръбни оферта за пералня Арктик за 399 евро и ваучер за 10% отстъпка. Мислиш, че си в бяло. Докато не видиш бялото на новия Savex Premium. Мощният комплекс White Boost прави прането видимо по-чисто, видимо по-свежо, видимо по-бяло. Новият Savex. Виж разликата. При болки в гърлото, кашлица и дразнене, помощ идва от кутийката на Проподес. Вкусни таблетки за смучене с витамин С и прополис. Проподес. Пчелна сила за гърлото, дихателните пътища и имунитета. Естествен продукт от Валентис.
В Нотино имаме бюти продукти за всички. Можете да избирате от много предложения за грижа за косата, страхотни аромати и козметика за лице от много любими марки. Нотино. The day is yours. Feel good. Възползвайте се от 15% отстъпка в приложението на Нотино при покупка на 10 евро или 19 лева и 56 стотинки. Високите нива на пикочна киселина могат да причинят подагра и бавно изяждат теб и всичко, което обичаш. Спокойния сън, свободното движение, вкусната храна, комфортния живот. Време е да ги спреш с Уримил Урикалт. Уримил Урикалт е надеждна формула за контрол на нивата на пикочната киселина. Излез от капана на високите нива на пикочна киселина с Уримил Урикалт от Натурфарма. That was the ad break. I am watching. You know what? I don't think I'm gonna wear this anymore. Why? I thought it brought you good luck. Yeah, it does, but nothing's fun anymore.